Днес е последният ден на Международният фестивал на маскарадните игри Сурва в Перник. В следващите часове до официалното закриване на проявата се очаква 36 сурвакарски и кукерски групи от страната и региона на Пернишко да се изявят на сцената на най-големият и авторитетен фестивал на Балканите. Фестивалът започна още в петък сутрин с детско маскарадно шествие Сурвакариада с участието на над 1000 деца и научна конференция «Маскарадът и локалната общност», организирана от Регионалният исторически музей. Творчески ателиета, маскарадни работилници за деца, изложби и фолклорни концерти съпътстваха събитието. В петък беше дадено началото и на състезателните дефилета на площад Кракра Пернишки. Официалното откриване на Сурва премина с грандиозен танцово-музикален спектакъл и светлинно шоу. Гости на проявата бяха председателят на Народното събрание Росен Желязков, заместник-министърът на туризма Ирена Георгиева, народни представители, президентът на Федерацията на европейските карнавални градове Ларс Аугел, посланици и други. Над 10 000 участници, сред които и чуждестранни групи от Гърция, Румъния, Сърбия, Италия, Словения, Албания, Северна Македония, Черна гора, Португалия и Румъния, показаха традициите и обичаите си пред публиката. Фестивалът в Перник е с над 57 годишна история. Той се организира от 1966 година, а през 2015 година обичаят Сурва, характерен за Средна Западна България, е включен в представителният списък на ЮНЕСКО за нематериално културно наследство на човечеството. Той популяризира достигнали до днес варианти на древна обредност. Закриването на фестивала ще се състои тази вечер от 19 часа с концерт на квартет Славей и Заря. Утре в зала тържествена на минната дирекция в Перник се очаква журито да обяви носителите на голямата фестивална награда «Златната маска». Сурва се осъществява с финансовата подкрепа на Министерството на културата, а БТА е сред медийните партньори на събитието.